Тате, здравей! Пиши здравей! Честит празник, татко! Днеска е ден на детето. Пожелаваме ти с мама да бъдете живи и здрави, да бъдете успешни в живота, да имате хубави семейства, хубави деца, успешни бракове, добра работа, парички да имате, тате. Здравей, бебе! Какво ще пожелаеш на децата? Ето, аз ще обърна към тебе. Да, обърни. Да, честит празник на нашите дечица, на всички дечица, да. Да бъдат живи и здрави, благословени, щастливи, винаги усмихнати. Браво! Садка. Две дечица. Благодариме. Ще хапаш ли? Сега чакаме нашите яденета да дойдат. Тук сме малко на хепи барче. Днес имаме поводи. Ние честочки си идваме, а не все пак. Топло ли е ядене? Защото трима. Ето толкова ли? А? Те работи са хубави. Преден път само такива. На Рафи ще дойда, братле. Мой приятел. Ще дойде на Рафи да ти оставя малко бакшиш. И всеки път не спонсорираш само ти. Децата обичат да ходят на хеп и върте за това. Виж я тая. Виж я. И още една ясна ме Самуил да го видят. Хапва си картофки и той. Ето. Хубаво е лимонада правят тук, брачере. Честит празник на всички дечица по целия свят. И пожелавам на всички деца, които са болни и не могат да празнуват този празник, защото има много хора, които страдат поради децата си, защото има болни деца, има деца, които се борят с смъртта и се борят за живота си. Моля се, благославям всички дечица да оздравеят. Всеки, който има проблем, да се разреши. Да се зарадват, да се празнуват с майките, с татките, с семействата и така. Какво ще пожелаеш на дечицата, тата, по целия свят? Ами, ще се молиш и за децата болни, тата? С две думи, айде. Айде, моля се, тата. Те да чуват децата, тата. Моли се за тях. Кажи две думи само, нищо друго. Амин, амин, тата. Най-хубавата жена имам, която нагледа, грижи се за нас, обича ни. Тук може. Благодаря, бе.
Ой, чабатки правят, салатки, чакаме другите ядените, нали ма бе? Картофчето. Хубав ден на всички хора, на всички приятели.